Добър ден, започват обедните новини на TV7. Аз съм Ирена Казакова. Ето и акцентите. Група младежи от цялата страна предложиха в ефира на Добро утро България да бъде въведен безусловен базов доход. Той трябва да гарантира на всеки български гражданин, навършил 18 години, ежемесечен доход в размер на 200 лева. Парите ще бъдат превеждани по индивидуални пожизнени дебитни карти и ще могат да се използват само за определени нужди. Здравейте и добър вечер! Здравейте! Здравейте! Днес ще говорим за безусловния базов доход. Да започнем с първия въпрос, който е най-важен. Разкажете накратко какво представлява ББД. Това е гарантиран от държавата и Конституцията ежемесечен доход, който се предоставя в еднакъв размер на всеки пълнолетен българин, живеещ на територията на Република България. С безусловния базов доход се премахва една несправедливост, каквато е настоящата социална система. Система, при която по субективен критерий на управляващ политик се определя дали си социално слаб с 130 лева или си социално заможен с 135 лева. Нима това е справедливо. В този смисъл проектът безусловен доход е революционен, но ние ще направим тази революционна смяна на системата по мирен начин. Всъщност, самият смисъл на проекта е заложен в заглавието му – безусловен базов доход. Това е базов доход, който ще получаваме без условие, независимо дали в даден момент от живота си се трудим или не. Достатъчно е да сме български граждани и да сме пълнолетни. Смисълът на идеята е в това да се съхрани достойнството на българина. И когато той е в труден период от живота си, безработен или болен, на всеки го се случва, държавата да му покрива базовите нужди, необходими за съществуването. Какво достойнство може да има един човек, ако се реди на социалната опашка с десетки документи в ръка, за да получи одобрение? Одобрение, забележете, за жълти стотинки и парче хляб, за да нахрани децата си. Много амбициозна идея, но откъде пари за такова чудо ще се даде? Това е най-често задаваният въпрос. Но отговорът му е най-лесен. Пари не само има и в момента за въвеждане на безусловния базов доход, но и винаги ще има. Това е така, защото финансирането ще става единствено и само от косвените данъци, ДДС и акцизи. Това са данъци, които винаги ще са налични в бюджета, защото просто хората няма как да престанат да потребяват. Принципно хората трудно схващат финансовата страна на проекта, защото не подозират, че ежемесечно и ежедневно, когато пазаруват в магазина, те плащат данък. Данък в размера на 20% върху всяка закупена стока, който се нарича ДДС. Този данък се нарича косвен, защото постъпва в бюджета чрез посредник. Посредника в случая е търговецът, от който си вземаме стоката и който е длъжен всеки месец да превежда в хазната събрания данък от нас. Другите данъци се наричат преки, като данък печалба, данък имоти, данък автомобили и така нататък. Следователно проблема не е в липсата на пари, а в друго. От една страна, по пътя си към хазната, доста от събраните пари изчезват, откраднати от фирмите посредници, а пък от друга страна, парите, които все пак са събрани, се раздават по усмотрение на управляващите политици, или на свои кръгове поддръжници, или на приятели, близки, за да може после те пак да ги преизбират повторно. Значи схемата е унизителна, крадлива и порочна и затова тя трябва да се смени. Трябва. А няма ли по този начин да се стимулира мързела в хората? Това е един основен въпрос, който много ме вълнува. Кой ще иска да работи след като има сигурен доход? На това искам да ми отговорите. Напротив, човек е активно същество. И по данни на социологически изследвания, направени от германците, само 10% от хората заявяват, че не биха работили, ако получават този безусловен базов доход. Отделно този доход покрива само базовите нужди, като храна, здраве, ток, вода, образование, а пък за всички допълнителни нужди, забавления, развлечения, автомобили и така нататък, човек трябва да работи допълнително, за да може да се ги покрива и тях. Именно. И аз като творческа личност мога да кажа, че безусловният базов доход ще стимулира изключително много креативността и творчеството в човека. Базовият доход дава независимост на хората.
които няма да се притесняват вече за своето материално оцеляване. Да си представим обстановка без депресия, стрес. Не е ли това предпоставка човек да развие своите скрити заложби и да твори нови чудеса? Представете си, колко творци и гении в миналото са прекарали живота си в глад и мизерия, без да развият в пълнота своите таланти. Но днес, в 21 век, с безусловния базов доход, дори един български Ван Гог или Никола Тесла или някой друг съвременен гений да избавим от мизерията, световната наука и култура ще изглежда по съвсем друг начин. Определено, да. Всичко звучи просто прекрасно, като една хубава приказка, но въпросът ми е такъв. Сигурни ли сте, че този проект е реален и работещ? Такова нещо до сега по света, доколкото знам, няма, нали? Така. Да. Да, вижте, проектът е изцяло нов и не е приложен никъде по света, но това не го прави красива приказка. Доста страни вече говорят в Европа за този безусловен доход. Има европейска петиция, също така се водят обсъждания по въпроса в Европарламента. Значи, за да се осъществи даден проект, обикновено той трябва да има теоретична обосновка и изчисления. Ние отиваме обаче над тези неща. Защото теоретичната постановка е направена от германски икономисти, които доказват възможността за този доход. Само че сметките може да ги направи всеки кадърен икономист, стига да има точните параметри. Нашата цел е отвъд тези неща. Целта ни е по-скоро ние да дадем защитни механизми, които да направят безусловния базов доход една реална и сигурна работеща система. В този смисъл ние използваме принципа на аналогията, с който адаптираме проекта към българските условия. Накратко казано, използваме природните закони, които съчетани с теорията на германците, правят проекта абсолютно реален и приложим за България. Доста интересен подход, но явно, че ще наложи по някакъв начин да обясните какво е това принципа на аналогията, ако може. По-накратко, ако може. Принципа на подобието, на аналогията, той е изяснен подробно в проекта. Но накратко, това е природен принцип, познат от древността и вдъхновил много гениални учени, за да направят своите епохални открития. Обобщено казано, всички живи организми в Вселената са изградени на базата на едно подобие. Живите и работещи системи в природата функционират по аналогичен начин, съхранявайки своите жизнени сили и енергии. Могат да се правят много съпоставки между различните природни системи. Но в случая за безусловния базов доход, нека вземем следната аналогия. Да съпоставим един обществен организъм като народа с един човешки организъм. Знаем, че човешкият организъм работи по един съвършен начин. И целта ни е и общественият организъм, какъвто е народа, да заработи по такъв естествен и природно съвършен начин. Накратко, нещата изглеждат така. Клетките в човешкия организъм са аналог на хората от народа. Кръвта пък може да е аналог на паричните потоци, които циркулират в обществото ни. Умът, мозъкът може да е аналог на законодателя, на парламента. А различните други органи в човешкият организъм, тех можем да ги уподобим на различните държавни органи, които подпомагат правилното функциониране на дадено общество и така нататък. Можем да продължим. Но тук мисля, че има един друг важен въпрос. С какво конкретно ни помага това аналогично сравнение? То ни е полезно за две неща. Първо, чрез него всеки във веригата ще си намери мястото и няма да пречи и да спори с другия. Икономистите ще смятат и ще кажат колко базов доход е възможен. Политиците ще кажат какви законови поправки в Конституцията ще се направят, за да се имунизира проекта и за бъдеще от некадърни и крадливи техни колеги. Чрез сравнението на аналогията ще се намерят проблемите и спънките, които биха провалили проекта. Накратко, значимостта на проекта е в това, че той дава поредица от защити, а не разчитаме само на теоретични експерименти. Подобно нещо ще гарантира на народа ни, че няма политиците да ни ползват отново и отново за опитни зайчета, което са правили 23 години. Все пак това са доста големи, радикални, дори ги казвате революционни промени.
Въпросът ми е такъв: не рискуваме ли много? Реализирането на проекта според нас е безрисково. Ако се има предвид безизходицата и бедността, в която се намира в момента народа ни, накратко, нищо по-лошо не може да ни се случи от това. Да, проектът наистина е с минимални рискове. Ще се опитам накратко да обясня защо. Проблеми с социално слабите и безработните няма да има, защото тези хора ще се компенсират с безусловния базов доход много повече, отколкото до сега. От друга страна, няма вече да е необходимо непрекъснатото доказване на нечия бедност пред социалните служби, което според нас е унижение. Проблеми с пенсиите и здравеопазването също няма да има. Значи тези осигурителни системи и начинът на функциониране, те ще си се запазят както е до сега. Безусловният базов доход единствено може да им подпомогне и да оправи проблемите в тях. Навярно може да има частични проблеми с издръжката на държавната администрация, но ключовата дума в тази насока е оптимизация. Тя ще стане чрез електронните услуги, електронното правителство и премахването на паразитните социални структури и подобни звена. Чудесен пример в тази насока може да бъде и Холандия, страна с 2 пъти повече население и с най-малко 4 пъти по-малко държавни служители. Именно, да. И всъщност в тази насока рискове може да си зададем риторичния въпрос. Дори един астролог да сбърка в изчисленията си, дали Слънцето няма пак да изгрее? Същото е и при изчисленията за безусловния базов доход. Тоест, първоначално, дори и да възникнат някакви дребни проблеми, те в никакъв случай не могат да са фатални, защото са взети всички защитни мерки, които е наложително да се спазват. Предложили сме предпазни мерки, чрез които проекта реално може да стартира и абсолютно да успее. Накратко можем да кажем: опасностите сме ги предвидили и сме предложили адекватни мерки за тяхното преодоляване. Доста често чух вече защитни мерки, предпазни мерки. Направо трябва да изброите. Ако може, избройте някакви предпазни, защитни мерки, механизми и така нататък. Ключов и важен момент за реализирането на проекта е постигането на национален консенсус. Той е необходим, за да се промени Конституцията и да се имунизира проекта, така да се каже, срещу бъдещо политическо безхаберие. В разработката сме дали много полезни съвети и насоки, в които да работят както политиците, така и икономистите. В проекта сме предложили много конкретни защити, с които се предотвратяват злоупотреби за източването на средствата от безусловния базов доход. Ето, някои от защитните механизми са да има такъв доход само за пълнолетни и въвеждането на индивидуална електронна карта за всеки, която карта да може да се ползва само лично, без да се унаследява, без да може да се трупат в нея пари и първоначално с безусловния базов доход да се покриват само определени стоки и услуги, като храна, тока, водата, здравето, образованието, а предвиждаме и някои законови промени срещу кражби и злоупотреби и така нататък. Добре, много ми се иска и да ви попитам за ползите. Навярно това ще ви е любимия въпрос. Сигурно има ли много ползи този проект? Но ако може, най-важните. 3-4. Единия, 3-4 другия, нали? Трябва да кажем, че ползите наистина са безброй. И наистина почти винаги, когато коментираме темата за безусловния базов доход, виждаме все нови и нови такива. На първо място ще се подобри здравето на българите с премахването на стреса, страха, депресията. Това ще ни направи много по-здрави и работоспособни. Ще имаме материална независимост и ще повишим естествено стандарта си на живот. Ще развиваме своят вътрешен потенциал, както индивидуално, така и на национално ниво. Знаем, че талантливите хора в България са много, но те често се отказват от таланта си поради невъзможност да оцелеят. Но този проблем ще отпадне, защото безусловният базов доход дава равен начален старт. Също от само себе си ще се насърчи развитието на земеделието и селските райони, което ще възстанови наличието на здравословна храна и природосъобразния начин на живот няма да бъде вече само мит.
А евентуалното завръщане на нашите сънародници от чужбина ще внесе в страната нови свежи капитали. Но на първо време най-важното е спирането на поголовните кражби от ДДС измамите. Точно така. Значи, ползите наистина са безброй, но много важни са тези, които решават почти всички проблеми, които политиците не могат да решат десетилетия наред. Проблема с дребната престъпност, проблема с ромската интеграция, проблема с сивата икономика, проблема с корупцията и така нататък. Всички тези проблеми се решават по един естествен начин и за тях не е нужно политиците да измислят сложни програми за решаването им. В крайна сметка, какво да ви кажа, направо ни убедихте, че всички политици трябва да изхвърлят програмите си на буклука. Добре, тъй като няма повече време, има определено интервюто, трябваше да става около 15 на минути. Последно, ще кажете ли накрая нещо като послание? Послание към всички, които ви гледат и които са докоснати. Значи, накратичко, с няколко думи, конкретно. С удоволствие. Иван, да. Идеята е безценен подарък за всеки съвестен и отговорен българин, който е загрижен за бъдещето на България и нашите деца. Идеята е надпартийна и няма авторско право. В този смисъл, приятели, просто открийте проекта в интернета на сайта ни bbd.bg. Той е ясно описан в материал от 6 листа. Описан е с обикновени думи, за да бъде разбран от всякакви хора, без да са икономисти или пък с висше образование. На сайта bbd.bg има много конкретни идеи, какво всеки един от нас може да направи за разпространението на проекта. Харесайте си нещо спрямо вашите възможности и се проявете като истински българин. Отдайте се, за да популяризираме тази велика идея. И така ви приветстваме вас, будните българи, да станете апостоли и да сътворим заедно една нова и велика България. Целта на безусловния базов доход е всеки човек да научи истината, защото няма справедливост без истина. Истината ни прави истински свободни. Присъединете се към нас и нека започнем да творим заедно новата история на България. Благодарим ви за голямата подкрепа, която получихме до сега. Мечтайте, вярвайте, защото заедно ние можем да го направим. Бог с нас и нека България да пребъде. Бъдете благословени. Благодарим ви.